Здравейте, приятели! Добре дошли отново в разкази от Лилавата стая. Лилавата стая е мястото, в което работя. Посрещам много от вас, търсейки начини да се излекува, да се трансформира, да се освободят нещата, които пречат да живеем в пълния си потенциал тук на Земята. Днес искам да ви разкажа за неутралната скорост. Това е едно понятие, което съм прочела и усетила за първи път като супер важно от Ошо. И то е свързано с това как ние успяваме да преработим емоциите си. Както вие знаете, всъщност ние се състоим не само от физическото си тяло, но имаме и емоционално, етерно, астрални тела. И когато те са в синхрон, ние всъщност сме в хармония. Това, което се получава при стреса, е, че благодарение на много външни обстоятелства, под които ние трябва да бързаме или нямаме време да отработим някои от емоциите си, всъщност тези емоции се потискат и отиват в подсъзнанието. И оттам започва да се трупа едно голямо напрежение, което иска своето разрешение, освобождение, иска своето пространство. И за това, всъщност, това, което е важно, е всяка една от тези емоции, в всяка една от ситуациите, които имаме през деня, да им се бъде обърнато внимание, да им се даде пространство. И точно тук идва мястото на неутралната скорост, както я наричам Ошо. Нали знаете, тези от вас, които карате кола, и то са скорости, а не автоматик, как когато трябва да превключите от първа на втора скорост, минавате през неутрална скорост, после от втора на трета също, и така между скоростите има една неутрална скорост. Същото е при нас хората, когато ни се случва нещо, примерно в работата сме и ние извършваме една дейност, всъщност много често това, което правим, е, че превключваме директно в следващата. А в тази дейност, първата, която за нас сме извършвали, има някаква емоция. Например, говорили сме с някой емоционално или сме имали нещо, което не ни е харесало, но бизнес средата или нашата работа в момента не дава възможност това вътрешно отхвърляне да бъде проявено. Или пък има тон, с който в разговора много ни е докоснал и е докоснал някакви струни, които по принцип в живота ни са важни и са свързани с травматични събития или други детски и всякакви други преживявания. Но разбира се, в работата нямаме време да отработваме и да даваме пространство на всяка една от тези емоции. И това, което обикновено правим, е, че бързаме към следващата и следващата и следващата дейност. И така в края на деня, всъщност, това, което ние наричаме умора, е всъщност изоставането на емоционалното ни тяло, което все още преработва, може би, среща от преди 2 часа или нещо, което се случи още сутринта и не му е било дадено пространство. И всъщност тази умора, която се натрупала, е всъщност в емоционалното ни тяло. Тя е психическа. За това е важно всъщност да си даваме по няколко минути почивка, неутрална скорост между дейностите, за да може да си поемем въздух и да се върнем към себе си и да кажем: тук съм. Да видим дали има нещо, което ни е докоснало, да усетим. Не винаги ще имаме време да го преработим, но ще му обърнем внимание и ще го отчетем. И ако ситуацията позволи, може да отделим 10-15 минути, ако трябва и в тоалетната, в работата или където и да е, където може да се осамотим за момент, за да може да позволим на тази емоция да бъде изтръскана, ако е нужно, да бъде изплакана, да бъде издишана, да бъде освободена през тялото. Ако пък нямаме възможност, защото понякога имаме доста интензивни дни, просто да отчетем и да кажем на нашето вътрешно същество: да, виждам, знам, че се случи това, по-късно, когато се прибърне, ще обърна непременно внимание и така ще го съберем за момент, без да го потискаме, осъзнавайки, че той е там. Просто ще му дадем възможност, когато имаме по-дълго време и пространство, да го прегърнем, процесираме, да го освободим, да дадем нужното. Така, тези малки паузи между различните дейности внасят осъзнаване и връзка с нас самите през деня. Те са неутралната скорост, в която ние си спомняме, че сме тук. Спомняме си: ето, аз съм тук, независимо какво се случва около мен, аз съм свързана с вътрешния си път, с пътя на душата си, с моите емоции, с това, което представлявам. И да, разбира се, понякога
тези емоции ще са много силни, понякога стресът ще се е натрупал силно. Но 10 пъти на ден, ако си дадете по тези 2-3 минутки пауза, аз ви обещавам, че качеството на вашия живот ще бъде изключително различно. Просто защото това ще дава възможност на едно свързване, отработване понякога за някакви кратки моменти на това, което е нужно, на догонване на емоцията, т.е. да могат всички тела, физическото, менталното и емоционалното да се движат едновременно, което пък ни помага да присъстваме тук и сега. Защото тук и сега означава да сме цялостни тук и сега с всичките си тела и всичките си измерения в този момент. Пожелавам ви го от сърце, да го практикуваме заедно, за да може да внесем много повече осъзнатост в живота си. Прегръщам ви и до нови срещи!